Здравейте хора от YouTube, аз съм Елксо и днес ще правя томбола в Ендергода. Аз ви казах, че ако направя 10 абоната, ще направя томбулка. Събрах 10 абоната и сега ще ви покажа томбулката. Томбулката не е много голяма. Фул меч, фул броня, едно лек, 18 стака обсидиан, така пак 18 стака обсидиан, 35 golden broken breaking, 3 fire spectre на шаркни 4 меч, фул сет. И това е за томбулката. Ще има двама победители, както виждате. Ще ви кажа как да запишете. Първо, абонирате се, харесвате клипа и коментирате. И например така, запис тире и аз пише Елкс. После оставате малко място, Skype и си пишете Skype, Антон Бакалов 2. И това е за томбулката. Записвайте се и... Да, това е. Чао!